On the floor, representing Russia, Alina Kabaeva. Веднага след Бесонова, Алина Кабаева. Изключително ефектен старт на съчетанието с бухалки. Грешка. Трудно ми се да и че смело мога да кажа, независимо колко греши, Алина Кабаева никога няма да спре да учудва, да смайва аудиторията с невероятните си физически качества, с невероятните възможности на тялото си, с много трудните съчетания и с изключителното умение, с което контактува с публиката. Невероятно артистична, винаги усмихната, Алина Кабаева безспорно е звездата на световната художествена гимнастика в последните години. Потвърждение за тези думи са четирите и европейски титли, абсолютни европейски титли. Една световна титла можеха да бъдат и две, тъй като тя спечели състезанието на световното първенство в Мадрид. Но заради допинг, положителните допинг проби, титлата й беше отнета. Трето място за Кабаева и нейните бухалки до момента.